Това е нашето печиво с квас и шоколад, което приготвих преди няколко дни с много любов за семейството си. От продуктите, които виждате, замесих меко тесто, което разделих на две. Едната част отцветих с какао на прах с идеята да създам красива и цветна текстура. След като тестото втаса добре, разточих двете кури, наложих ги една върху друга и намазах най-горната с приготвената сладка плънка. След това поръсих с шоколадови капки и всичко навих на руло. Нарязах го на шайби и ги подредих в тавичка, предварително намазана с масло. След повторното втасване на рулцата, внимателно намазах повърхността им с прясно мляко. Сладкото печиво изпекох в предварително загрята на 180 градуса в урна за около 35-40 минути или до готовност. Резултатът – мека, пухкава, с ярък шоколадов вкус погача, която бих похапвала всеки ден за десерт. Но това са само мечти, разбира се.